научен експеримент, хоризонт, слънце, где сега ти по майките там някъде. Видим. Количка. Отразяваща повърхност в огледало, рендъм хартия, метална повърхност, пешотопка. Количката бранчи. Няма много дела. Спрямо лъчите. Кръщо 180 градуса спрямо посоката. Тя продължава. Следователно, за да има отразени фотони от бялата повърхност на подпрозоречната дъска. Вместо на нея над огледалото. Оборотът се вдигат леко. Следователно, огледалото и бялата повърхност има почти еднакво отразяващо само странно. Вместо на над хартията, почти същото. Пише почти същото. Това ми се промяна много дела. А явно за синчване, не чувствам експеримента. Странно, я не имам в сушената е слотно, което как съм мини. Видим разстояние 15 на сега направим. Ето на синчване. Так,